Здравейте, приятели! Добре дошли в предаването на Мони Милано. Това е втора част и при мен днес е един много интересен човек. Наистина голям талант на българския футбол и не само изключително приятен човек, естествен, много така широко скроен, готин, както мога да си изкажа. И това е Валери Божинов. Здрасти, Валери! Благодаря ти. Аз ви благодаря за поканата. За мен е чест и удоволствие да съм ваш гост. Така че надявам се да направим един хубав, добър подкаст и да сме всички, както се казва, щастливи. Много ти благодаря. Аз сега първо бих искал да попитам дали гледа вчера футболните срещи от Шампионската лига. Просто ми беше интересно да разбера нещо повече. Твоето мнение какво е за матча Ман Сити Реал Мадрид? Ами матча Ман Сити Реал Мадрид спектакъл. Със сигурност това, което ние зрителите можахме да видим и искахме да гледаме и да видим, голове, атракция, много голове, много положение за гол от двата отбора и от Манчестър Сити и от Реал Мадрид. Като за човек, който гледа матч, по-хубаво това няма. Да има толкова много положение, толкова много голове. Мисля, че играха два най-добри стойностни отбора и аз лично ми хареса, че имаше доста голове и се наслаждавах на атракцията. Представям си, ако сме били на стадиона, какво можеше да се случи, още по-голяма емоция, страст, нали, адреналин, но и в къщи също имаше голяма адреналин и напрежение от това, което се случва, от гледна точка на това, че гледаш два от най-добрите отбори и се наслаждаваш на спектакъла и на головете и на това, което показват. Супер, да. Добре, какво е чувството да играеш на световно ниво, да играеш в отбори като... Нали, ти си момче от Горна Оряховица, което е стигнал огромни висини в футбола, защото си играл с големи футболисти, също така в Фиорентина, в Ювентус, в Манчестър Сити. Ами какво е? Една сбъдната мечта, която със сигурност като дете никога не съм предполагал и как да кажа, и вярвал, че мога да достигна такива върхове, нали, на моята кариера. Но като дете съм обичал, нали, обичал съм футбола, играл съм, нали, в едно време, знаеш, играеш се много по улиците, в градините, в училищата, с приятели. Винаги съм имал emotion, страст, passion, нали, към цар футбол, към футбол като дете. Винаги съм си поставил амбиции и цели като дете и после като станах и футболист, да достигна и да играя на такова ниво. Със сигурност не съм вярвал, не съм очаквал, нали, но когато видях, че каца птиченцето на рамото ми и когато знаех, че влака минава един път и си казах, или ще се кача и повече няма да сляза, или това птиченце ще си го галя, милвам да си стои тук до мене и да използвам този момент да направя всичко възможно, да бъде един от най-добрите, защото тогава по наше време, по мое време, за мен исках и да бъда, мой идол, кумир беше Христо Стоичков, така че исках да приличам и да бъда като него. Със сигурност аз съм щастлив и радостен от моята кариера, от постигнато. Със сигурност винаги може много повече, но съм доволен и щастлив от това, което направих и съм благодарен и радостен най-вече на Господ за възможността и за шанса, който ми даде. Аз само искам да ти споделя, че ние между другото с теб сме били в една съблекалня, ама ти не знаеш, аз много добре. Така си спомних преди време, защото аз тренирах футбол в Локомотив София. Така ли? Да, и всъщност съм 83-ти набор, което означава, че с теб съм се засекли, защото ти играеше при по-големите. При по-малки. Да, и при по-големите и при по-малки. Да, и много ти се възхищавахме, всички знаехме, че ще станеш голяма работа. На истината... На мен не ми се получи, аз си признавам, не ставам за това, но пък при теб наистина нещата много се развиха. И много се радвам за това, защото българин такъв талант. Благодаря. Виж, наистина го оценявам. В интерес наистина, аз като по-мал, нали, като 86-ти набор, винаги, може би тогава и самия
физика, структура и може би бях надраснал над моя набор и така винаги ме качваха да играя или при по-големите, или да съм част, нали, от по-големи, защото при моя набор, при 86-ти набор, така да кажем, правих много разлика и бях едно физически по-голям и по-силен от тях и ми беше така, как да кажа, много по-лесно. И затова играех и в Италия, когато отидох, не случайно моята кариера се разви така много по-бързо спрямо, нали, останалите мои, така, как да кажа, връстници. И може би физиката и така, че съм, нали, надраснал, нали, ми помогна много. И за това нещо, а и другото, което е много важно, нещо специфично е, че когато играеш при по-големите и си с по-големи, ти имаш и научаваш доста по неща. И другото, което е, ти самия придобиваш повече опит, когато си сред по-големи, защото 3 години разлика, си 3 години разлика. Много сериозно. Много сериозно, да. Ти участваше в нашите матчове и аз спомням, че беше отличащ с много. Ами да, а и другото, когато играеш с по-големи, ти едно, нали, като по-малък, знаеш, че от батковците имаш така подкрепа и те те подкрепят и те ти дават тази така, как да кажа, така, този отборен дух и така да кажа, че когато ти имаш и разлика, правиш разлика, имаш, дори че си по-малък и показваш на по-големите, че имаш качество и таланта и те ти го дават подкрепа, дават ти тази подкрепа, увереност и ти самият ти като по-малък също така придобиваш повече голяма увереност и самочувствие. Това нещо. Супер. Сега Григор Димитров е вече в топ 10, всички се радваме за него. Ивет Лалова също, тя е много добър спортист, най-бързата бяла жена. Какво е чувството да си в елита и има ли така чувство на отговорност? Ами, виж, аз като българин, постиженията, които има Гришо, Ивет Лалова, Везенков, Везенков също, Кирил Десподов също, който е наш друг футболист. Това са хора, спортисти, които аз много се възхищавам и се радвам на тези успехи по проста причина, че те са българи и по една или друга причина правят така да се говори за нашата държава, за България. И аз винаги съм казал, че ние като нация винаги сме имали и ще имаме таланти. За съжаление, в днешно време са доста малко, нали, спрямо 94-та година, спрямо моето време, когато бяха Стилян, Мартин, Бербатов, нали, и други останали футболисти, които да не изброявам. Имаше повече. Сега сме една идея как да кажа, по-малко, нали, като спортисти, да кажем по-малко, които играят на такова ниво, които играехме ние. Но аз съм сигурен убеден, че с времето малко изоставаме, но съм сигурен убеден, че ние ще направим всичко възможно да имаме така представители в европейския футбол на високо ниво в близките години, защото България има нужда, винаги го показва и доказвала. Може би сега сме в един застой, минаваме едно преболедуване, да кажа, имаме един така, може би, така застой, който е труден и тежък, но аз мисля, че съм убеден и съм сигурен и уверен, че отново ще се върнат и да имаме така големи известни личности, футболисти, които и спортисти най-вече да ни така да прославят България, както се казва. Какви качества трябва да има един спортист, за да бъде успешен, според теб? Вау! Какви качества трябва да има? Виж, нали, аз сега виж в България талант винаги го има и винаги ще го има. Ние сме много талантлива нация и като спортисти, и като цяло говоря. Значи, талант е едно от най-важните неща, нали, то е безспорно, което е много важно да имаш, нали. Другото, което е много важно да имаш е характер, отношение спрямо, нали, тренировъчния процес, волята, желанието, амбицията. И другото, което е много важно, което да имаш е, нали, как да кажа, този характер е нещо, което или го имаш, или го нямаш, нали, или се изгражда с времето.
Те са много комплексни неща, защото някои го изграждат по-рано, други по-късно. По-късно, точно. Да. Ние говорим за талант. Значи, таланта какво значи? Ти имаш таланта, ама някой казва, той има таланта, пък примерно нямаш примерно как да ти кажа, мотивацията, амбицията, желанието да се бориш, да се трудиш, да си мотивиран, да се раздаваш, да го искаш и най-вече да мислиш и да живееш с тази нагласа и с тази мисъл. Други пък с по-малки качества успяват. Други пък, които имат повече големи качества и талант, не могат. Но това са комплексни неща и виж, много е комплексно на днешно време да кажеш какво трябва да имаш и какво не трябва да имаш. Нали? Но аз винаги съм казал, че едно от най-важните неща е труда, работа. И винаги съм казал, че когато работиш, когато се трудиш, когато имаш амбиция, емоция, страст, нали, воля, желание за поставени цели, най-вече да си поставиш цели в живота, защото няма как да не, нали, говоря чисто за спорта, ако нямаш да си поставиш цели и амбиции да постигнеш и да искаш да направиш нещо, няма как да успееш. Така че, виж, те са комплексни нещата, но винаги и другото, което мога да подчертая и да кажа, че във всяка една работа няма възнаграден труд. Ти трудиш ли се, работиш ли, искаш ли най-вече, съм сигурно убеден, че ще бъдеш възнаграден. Рано или късно. Това винаги съм го казал, че това съм го усетил и по себе си, че по някой път в футбола, нали, в живота или като в дадени тренировки не ми се получавали нещата. И аз съм малко по-така да кажа избухлив бил, нали, в времето, в годините, като по-малък. И винаги изнервен, ядосан, че не ми се получават, но какво осъзнах и разбрах, че това, че ти днеска оставаш да работиш допълнително, или това, че работиш повече, или това, че примерно за един да говоря, един ден ти не може да промениш нещо. Това е с натрупване. Ежедневно. Днеска, утре, други ден. И какво осъзнах, че ако аз съм отдаден и работя ежедневно, всеки ден, детайлно, където виждам, че имам недостатъци, рано или късно ще бъда възнаграден и ще ми се отвърне. Може да не е днеска, може да не е утре, но ще бъда възнаграден. Защото аз знам, че съм бил професионалист, бил съм отдаден, работил съм за това нещо и знам, че ще бъда възнаграден. Със сигурност, ядосал съм се, че примерно в една седмица съм работил и съм оставил допълнително и съм се ядосвал, че не ми се е получало, но виж, няма случайни неща в този живот. Със сигурност няма нищо случайно. Затова какво промених тогава? Казах трябва да бъда по-спокоен, търпелив, да изчаквам момента и най-вече да имаш късмет и шанс в този живот. И да знаеш кога ще ти се даде тази възможност. И както казах преди малко в началото на разговора, много е важно, когато мине влака, да се качиш на него. А не да закъснееш и да кажеш, и тогава е проблем. Да знаеш тайминга, времето и да се качиш, дори ако трябва да си първи. Защото закъснееш ли, знаеш влака. Никой не чака. Или когато има едно птиченце на каца на рамото, да можеш да си го галиш, да му покажеш уважение, да му покажеш респект, дори да му даваш, ако може, нали, на жаргон говоря. Нали, трябва да го залъжиш малко, да му дадеш примерно храна, вода, нали, това е някакъв жаргон, който е сказал, нали, то говори много вече. Говори много, който аз във вътрешно себе си от чисто и другото, което е много важно нещо, е психологическа гледна точка и психологията. Това иска да те питам, защото аз там може би ми се хакна цялата работа. Виж, не бях подготвен, защото в мъжкия футбол е трудно и трябва да си ментално, трябва да си много железен. Виж... А на тия години много не са. То това е, може би, аз виждам сега, че на днешно време трябва да се работи с това ново поколение Z, както го обича да го наричат творчество. Да. С психология. Психологи, да. С психолог. Нали, ти трябва да си също психолог, да им се обясняват нещата, да им се показва. Нали, и то много просто. В главата да могат да визуализират. Да влезеш дори в тяхната глава. Да. Защото
Нали, днес, на днешно време те казват, че те са много по-развити от нас, когато на нашите като време 20-30 години назад. Но няма този умствен капацитет да го асимилират. И затова казват, нали, че трябва с днешното поколение, особено с моите, да се набляга на психологията. Не случайно слушам, гледам, анализирам и имам така, нали, как се да кажа, с хора се срещам, които ми казват, че на днешно време младото поколение има нужда от психолог. И не случайно доста от нашите, доста от новото поколение и самите, как да кажа, родители, дали дори в отборите има психолози, които работят върху нашия капацитет, нали, на самия, как да кажа, да влезеш в... Да докоснеш играч, да може да го докоснеш, да му влезеш в подсъзнанието и да така да направи, че той извадиш най-доброто и той да бъде... Уверен да е. Да. Вижте, аз винаги съм казал, че по-голям психолог от нас самите няма. Факт. Абсолютно. Това е моето. Аз съм го, разбира се, докоснал, видял, опитал съм. Аз не го края, бил съм при психолог. И то, когато играх в Партизан Белград, имахме, за първи път ми се случи, нали, от клуба бяха взели психолог. И да ти кажа честно, имах едни такива проблеми, които през цяла седмица се чувствам добре. И примерно, наближавайки матча, примерно събота и неделя, вече към петък, събота, влизах в един така блокаж. Блокирах. Дори до тогава да бях на 28 години. А неделя е матч? Примерно неделя е матч. Okay. И примерно вече с доближаване на матча, блокирах. Примерно понеделник, вторник, сряда, четвъртък, петък, събота, нали, до петък, добре. И вече с наближаване на матча е някаква такава едно... Ама в главата е сигурно? Да, в главата. Да. Някакво такова едно неувереност. Един вид... Не всички го имаме това. Страх. Нали, защото ти искаш да си номер едно, ти искаш да си най-добрият, ти искаш да покажеш колко си добър. И другото, което е, ти имаш много голяма отговорност към клуб, треньори, ръководители, фенове, съотборници. А аз съм, като си поставя нещо в главата и цел, аз искам да изпълня до края и да постигна това нещо. И 6 месеца, всеки път, когато бяхме на лагер или преди лагер, и примерно съм оставал с психолога, вече ние станахме, той не е психолог и аз, човек, който да ходи и да има нужда, ние станахме приятели с този човек. И той палеше една, така как да кажа, пура, сипаше си малко така, как да кажа, една чашка малко уиски. Да. Аз сядах и почнахме да си говорим, да си анализираме. И наистина този човек ми помогна много и ми отвори още повече капацитета на мозъка и на глава. Няма нищо лошо, няма нищо срамно да отидеш на психолог и много неща осъзнаваш, много неща виждаш. Една психологическа бариера има такава, която той може да ти помогне да я прескочиш. Разбира се, точно. Едно, че я прескачаш, тя се отваря и виждаш много други неща, които до този момент ти не си виждал, не си се сблъсквал, не си срещал и напротив. Полезно. Полезно. За мен беше много, много голям плюс. Много полезно беше и до ден днешен съм благодарен на това нещо и сега с този опит, който аз, нали, през който минах, го препредавам сега на моето поколение, препредавам го на сина ми, препредавам го на доста, нали, останали момчета, които виждам, че имат този проблем и им помагам. Защото аз мисля, че да помогнеш на днешно време не коства нищо, напротив. Думата да кажеш благодаря, тук в България е много голям проблем. Да си благодариш на някой, да му кажеш благодаря, или да му кажеш мерси, или да му кажеш заповядай. Ние им чувстваме, че сме оперени от това нещо. Но да си благодариш, да му се помолиш, или да му се извиниш, да му направиш път, или да му кажеш мерси, имам чувство, че не знам, все едно трябва да извадиш пари, за да се случи това нещо. Пък аз ежедневно го правя, ежедневно с каквото мога помагам, не само на
на приятели, а и дори на хора, които, как да кажа, имат нужда от това нещо, дори да не ги познавам. А и другото нещо, което е, аз никога не съм злобен, агресивен или ако мога да помогна, ще помогна и съм благодарен за това нещо, че съм такъв човек и се надявам да виждам все повече такива хора в България, защото виждам много агресия, приятелю, виждам много злоба, много злобен народ, много агресия. Ние говориме дори за, как да ти кажа, един човешки живот, ние го създаваме. И в следващия момент агресираме, злобееме, насилваме. Ние говориме, стигаме до насилие. Защо? Човешкият живот не струва пари. Той е ценен. Ние трябва да го оценяваме, да го уважаваме, да го, как се казва, съхраняваме и да се пазим един от друг. Защото окей, рано или късно ние ще си отидем от този свят, но нека си отидеме, как да кажа, да оставим това нещо. Да си отидем, нали, с достоинство, да оставим нещо след нас. Да. Не само аз говоря за като цяло, за цяло, да. Защото виждате нещо време, болести, много лечения, злополуки стават. Защо? Аз мисля, че винаги съм казал, че ние трябва да правим тези войни, които стават. Те не са приятни, не са хубави. Убийствата, нали, насилието, това са лоши неща. Аз винаги съм казал, нали, не случайно има една така поговорка, да правим любов, а да не водим война. Нали така? Така че трябва да сме такива хора. Виждам много завист, много злоба, много агресия и това не ми харесва. Аз не съм израснал по този начин. Ние трябва да сме хората пример за обществото и за нацията. Но аз каквото мога, ще се опитам да го направя и да помога да го променим. Но множеството променят. Множеството. Един човек, Валери Божинов, той може да каже, може да вмени, но аз заедно с множеството мога да постигне да направя много. С личен пример, разбира се. И със сигурност, както ти каза, личен пример, ако аз, Валери Божинов, който съм, как да кажа, обществена личност или личност, която е известна личност, показвам ежедневното в социалните мрежи или в как да кажеш, по статията или имам полезна изява, и ако аз хода да правя агресия, да съм агресивен, да съм злонамерен, да имам зли неща към хората, да съм агресивен, нали? Какъв пример аз давам на моето поколение на децата? Те да правят така, те викат, виж, Валери Божинов прави така. Не, Валери Божинов не прави така. Валери Божинов прави добри неща. Валери Божинов е за пример. Валери Божинов иска да има да се води любов, а не война. Любов говоря, не любов, нали, любов между мъж и жена. Говоря любов да отдаваш любов към народа си, да отдаваш любов към хората си, да отдаваш любов към приятели, към близки, към обществото и най-вече към нацията си. Това е много важно нещо, а не да агресирам и да показвам агресия, пък да не говорим за убийства или да говорим за такива. Човешкия живот, хора, ние трябва да го пазиме, ние трябва да го съхраняваме. Ние трябва да го, както ние го създаваме, така трябва да го пазим. Когато се ражда едно дете, преди да се роди от една майка, знаеш какво става? Колко грижи, колко обгрижваност, колко, как се казва, така, компромиси, нали, от гледна точка на това. Знаеш, смисъл компромиси е и майката, която глежда детето, и детето, което е вътре, нали. Смисъл, те са много неща, които и после, когато се изражда детето, нали, както създаваме един човешки живот, така трябва да отгледаме, да го съхраниме, да го пазиме и най-вече ние като, нали, родители сме хората, които даваме примера на нашите деца и как се казва, средата е много важна. Нашите деца страдат от средата, от насилието, което виждат, от лошите неща, които виждат, от примерите, които се дават. Абсолютно. А ние трябва да сме за пример. С добро, а не с лошо. Това, че но аз съм сигурен убеден, че аз лично с добротата си, с хубавите и добрите каузи, неща, които правя, ще дам пример на
на поколение Z, на моето поколение и на нашето общество и се надявам множеството, казвам нацията, множеството, да бъдем такива. Не всеки може да се промени, но трябва да се промени и трябва да го направим. За добро и най-вече за да сме пример за обществото и за нашата нация, защото България е една прекрасна страна с море, с планина, с много история и ние всичко това трябва да го пазим. Не трябва да го изгараме. Така е, прав си. Ти си една много позитивна личност и аз наистина за пример си определено благодаря ти за този отговор. Разкажи ми някоя интересна случка от терена, защото имаш много опит. Играл си с супер известни футболисти. Сега сещам за Дел Пиеро, за Буфон, за всички. Просто не знам към кой точно да. Нещо в детайл. Вижте, при мен аз съм сменил 18 или 19-20 клуба, не знам колко съм сменил. Те са много, да. Случка. Една от така... Не знам сега, чакай да се сетя. Може би, като става въпрос нещо, което, примерно, големите са показали, нали, че с малък жест може да наистина да да обърнат всичко, както се казва. С малко нещо. Не знам защо така, просто така това ми се върти в главата. Защото всеки се вълнува големите играчи как мислят и какво им е в главата. Аз имам защо са такива толкова естествени, толкова, как да кажа? Защото са обикновени сякаш. Виж сега, защо? Защото може би това поколение, което аз ти казах допреди малко, е израснало по един начин. Сега нашите поколения, това поколение по съвсем различен начин. Виж, ценните стойности неща се изгубиха вече, за съжаление. Те се изгубиха. Преди, може би, като аз съм 86-ти набор, със сигурност преди като че ли е имало много, нали, както казах преди малко, са се пазили нещата, стойностно било всичко, ценяли са, имало е ред и дисциплина, сега е по-различно. Ти ме питаш да ти кажа някоя случка, аз имам много случки, то с много така големи имена. Виж, най-голямата за мен случка е, че аз имах възможността, когато е в Ювентус, да се докосна, защото допреди съм играл винаги срещу тях и винаги имал възможност, като дете съм бил в Италия, в Лече, като съм гонил топките на тези футболисти. И изведнъж, след няколко години, ти си в съблекалната с тези фигури, с тези личности, с тези хора. И знаеш ли, кое е така за мен лично, той не е случка, то е нещо, което стана в подсъзнанието ми, в съзнанието ми, в моята глава. Че когато идох в Ювентус, влязох в съблекалната и Дел Пиеро, Буфон, Недвед, Трезеге, Каморанези, Келини, кой още е? Те са много. Много са. И нещо ми казах. Викам, че нали знаеш къде си дошъл? И аз викам, да, в Ювентус. А Ювентус, нали знаеш какво е? И аз викам, да. А нали знаеш за какво си тук? И аз викам, мисля, че знам, да. И аз викам, смисъл? Той вика, в Ювентус е единственото нещо, което искаме от теб е да побеждаваш, да си победител, да си характер, да имаш менталитет на победител. Нас тук ни интересува единствено и само едно – победа. Работиш за победа, лягаш за победа, ставаш за победа, излезеш на терена за победа. И това, което разбрах е, че когато си в един голям отбор и с такива хора, менталитета ти може да го нямаш, но когато ти си заразен, когато ти си средата, това говоря, това се връща. Да. Средата е много важно. И ти си ежедневно с тези хора. А другото нещо, в съблекалната, знаеш, всеки един от нас има място. И аз бях така седнал, че бях до Трезеге, до Буфон, Дел Пиеро, Ибраимович Златан също беше, забравих да го кажа, и Недвед. Аз бях с тези футболисти, не да кажеш примерно, нали, бях до тях, в тях. В стаята, в съблекалната, до едно и също шкафче бях.
И ти ежедневно една година ти се заразяваш. Ти почваш да придобиваш маниерите За победа. Гледаш как те ежедневно работят, гледаш как те тренират, гледаш те как идват с хъс, воля, желание и амбиция. Добре, те са безкомпромисни за победата. Това ти казвам. Аз затова сега на днешно време Ти трябва да си много строг към себе си. Това ти казвам. Виж, аз за това говорих преди малко, нали, говоря. Ти можеш да имаш по-малък квалитет, нали, качество. Да, има такива. Но ти имаш повече воля, желание, амбиция, хъс. И имаш този менталитет и това може да компенсира. Разбира се, че може. Яко. Разбира се, че може. И аз това казвам. Не можеш да ме убедиш, че ти нямаш този квалитет, който аз може би имам. Нали? Чисто физически, технически. Да. Но този хъс, желание, воля, менталитет, амбиция. Ти си попадал на такива играчи, защото ти не си такъв играч. Ти примерно имаш смисъл комплексен. Не, аз съм един от тези неща, но има плюс... такива. Да, това ти казвам. Това са неща, които го минават на следващото ниво заради точно това. Това искам ти кажа, че има неща, които за мен това е едно от най-големите училища и другото нещо, за което говорихме за психология. Това е също в Ювентус, когато бях една година. Безплатна психология. Ти си обграден с хора, едно, че са по-големи от тебе, психолози, шампиони. И аз бях с една съблекана с световен шампион 2006 година. По-голям. Факт. Това е да го платиш днеска. Да го платиш, да кажеш, искам да съм в една съблекална една година, да съм с тях. Няма как. Аз затова го обяснявам и казвам на децата и на хората. Аз не знам кога ще имаме, дай Боже да го имаме. Аз където съм бил в съблекални, с които съм бил, с хора, с които съм бил, директори, президенти, футболисти най-вече, треньори, с които съм имал възможността да бъда. По-голямо богатство това няма. Това днеска да кажеш, искам примерно, не знам колко ми струва да бъда в съблекалната неове. Няма да те допуснат. Няма шанс. Няма да те изслушат. Няма дори да те слушат. Да ме изслушат. Това ти казвам, разбираш? А това за мен е било богатство, което дори самия аз не съм асимилирал от тогава. На момента. После ги асимилираш тези неща. После ги осъзнаеш тези неща. С времето. Това е било как да кажа, това е лекарство, което то е, как да ти кажа, как да го сравня за мен то дори лекарство, което сами аз не знам, аз съм го приемал, нали, приемал съм го духом, нали, че съм бил с тези хора, че съм бил... Че си взимал тази енергия. Тази енергия, разбира се. И сега при нас много неща знам. Много хора ме подценят. Бил съм такъв, бил съм такъв, да. Да, бе, окей, ама... Не, опитът е безценен, Валери. Опитът е безценен, това няма как. Аз искам да... Не искам да... Аз тук при тебе и говоря, аз може би това ми е от най-така парите, така неща, дори интервю да кажа, отварям себе си, говоря, защото много хора, бил съм такъв, унакъв, нали, той е такъв. Дарем, те хората как ме познат. Това където аз съм бил, с хората, с които съм бил, това, което съм минал, това няма стойност. Това няма... Ти не можеш да го купиш. Аз това казвам на хората. Хора, има неща, които в нашия живот не се купуват. И не можеш да ги купиш. Точно така. Това, което Господ ми е дал. Точно така. Да бъда с тези хора, да бъда с такива хора. Опита, нали, да се докосна, да бъда с тези хора. Само да стои, да гледам, да попивам и да слушам. Това е безценно. И затова ти кажа, много неща знам, много неща виждам, много неща. Със сигурност. И аз съм човек, който ще се развивам, ще се уча. Аз винаги казвам, докато си жив, независимо колко. Всеки ден сме на училище. Разбира се. Но тук в България знаеш какъв е проблема? Че аз винаги съм казал, българина, сега може да звучи малко така, не знам как ще го възприемат хората, не? Българина не вижда по-далече от носа си. И българин не вижда повече от нашите ширини. Българин не вижда повече какво се случва примерно в Европа или не вижда по-далеч. Той вижда тук какво е. Ние си мислим, не казвам той, ние. Ние си мислим, че ние знаем всичко, че ние разбираме всичко, че ние сме номер едно. А какво се случва примерно в Италия, Англия, Испания,
в другите държави какво се случва? Не, аз затова казвам, ние не виждаме по-далеч носа. Ние виждаме носа си там, ние знаем всичко. И някой дойде да ни каже нещо. И знаеш какво става? Отиваме в Европа, айде, ние сме европейски, отиваме в Европа, отиваме в нашите така, как да кажем, други страни, които са, и си казваме, вау, ама те имат. Те правят. Ама те се развиват. Значи ние трябва да отидем навънка, за да видим те какво правят. Значи те навънка го правят, инвестират, строят, струват, правят. Искат. Действат. Апдейтват се. Действат. Апдейтват. И винаги го казвам, че няма лошо да вземеш и да откраднеш нещо от съседна друга европейска... Добрите примери. Точно така. Европейска държава. Много позитивно, готино е, че така го казваш. Няма лошо. Няма. Направи го. Ние не сме открили топлата вода. Да. Просто действие е необходимо и то в хубава така посока. Разбира се. Аз това казвам. Затова казвам, че примерно аз много обичам да комуникирам, да обсъждам, да говоря. Аз не минявам. Аз не казвам кое да е правилно, неправилно. И затова казвам, че една екипна работа, примерно, е много важно нещо. Нали? Защото на днешно време ти сам не можеш да вземеш. Ти можеш да вземеш решение за себе си. Но когато става въпрос за контрол върху другите. Но когато става въпрос за екипна работа, когато става въпрос за работа, която работиш заедно, трябва да вземем заедно решение. Факт. И много пъти някой се обижда, като кажеш нещо, той те пита и той се обижда. И тогава не ме питай. Абсолютно. Аз не казвам, че моето е правилно. Така. Но ако ти си примерно случай, ти си мой шеф. И аз съм ти примерно директор. Примерно случай. Примерно президент, аз директор. Със сигурност президента е, знаеш, най-голямата личност, топ, всичко, той решава, той кой ли беси, той инвестира, дава пари, така. Но ако аз, директора, видя, че нещо не е окей при вас, нали, в случая при президента, аз съм длъжен да му кажа. Ма не да му кажа публично. И с изява да го нарана, да го обида, или да го засегна, или какво да е било. Аз мисля, че комуникация, диалога в днешно време е едно от най-важните неща. Да кажеш, примерно, защото ти ги виждаш нещата, нали, виждаш ги за себе си. Една гледна точка. Ти се виждаш кога се виждаш? Когато се има огледало. Да. Сутрин, като си измиш лицето, зъбите. Другите също не виждат много добре. Само, че другите не виждат много по-добре. Аз винаги казвам, че 4 очи е повече по-добре отколкото от 2. Нали така? Или 6 от 4. Винаги двето е повече от... Абсолютно си прав. Точно така е. Така че винаги трябва да, нали, как се казва, да има диалог, комуникация и най-вече да има уважение, респект един към друг. Но пак казвам, аз не казвам, че моето мнение и решение е правилно. Но ако аз видя, че правиш някакви грешни стъпки, е хубаво да си ти кажа. Но не да хубаво да ти кажа, примерно, пред всички да те поставя. Винаги можеш да намериш начин да кажеш на президента си и на шефа си. Точно така. Ето, виж си прав. Ти го кажеш. Да вмениш, не да вмениш, да им влезеш под съзнанието, да влезеш на народа, на хората, да го кажеш по начина, по който простия начин, да може да го разберат, е много важно нещо на днешно време. Трябва да се обяснява просто, ясно, кратко и правилно. Да звучи лесно, ама не. Нали? За изпълнение. Добре, Валери, би ли ми казал между италианския и българския мъж, защото говорим за мода сега малко, какъв е стила на италианския мъж и на българския мъж и се поставиш, кой ти хареса повече? И защо са по-добри? Италианците са стил, класа, елегантност, излъчване. Не, аз тук не говоря за красота, нали, но господин Берлускони, Бог да го прости, много беше елегантен. Много елегантен. И той какво правеше? Аз не ми е бил президент, нали, не ми е бил така, но беше премиер на Италия. Дълги години. Бог да го прости човека, нали, светла му памет. Той какво правеше? В Милан вземаше футболисти, които излъчват, това е истина, красота, чаровни, имат стил,
Веднага сещам за Гулит, Ван Бастен и всички. Не, бе, това ти казвам. Човека вземаш, едно, че вземаш добри футболисти и другото, което той ги селектираше да са. Защото симпатяги. И другото, като ги облечеш, както примерно много прав тук. Мони Милано, Дезизо Мони. Това е. И ти ги обличаш в тези костюми елегантни. Ти ги обличаш. Те стават като манекени. Манекени, разбираш ли? И другото, аз винаги съм казвал, мамка му, много е важно как и по какъв начин ти ще се представиш пред обществото, ще се покажеш. Нали, говоря ти, нали, да се поддържаш, да си добре облечен, стилен, елегантен. И другото много важно са, нали, да имаш също и да можеш да се изразяваш, да говориш, усмихнат, да имаш тази чаровност. Нали? Пак казвам, нали, не всеки го има това нещо, но господин Берлускони, Бог да го прости, той селектираше по този начин футболист. Не знам, ако забележиш, по мое време, 2000 година, но имаше, всички футболисти бяха красиви футболисти. Хем, че ги селектираше, като са красиви, хем да са добри и шампиони. Това е много трудно нещо. No. Давам ти един пример. Марко Борело. Борело, нали съм си, защото ми е приятел, съм си говорил, вика, Боже, вика, той ми говореше, че вика, io sono ragazzo, tu sei giocatore più bello del mondo. Вика, ти си най-красивия футболист на света. Нали, наистина, Марко Борело е излъчване, да. Красив, аз готин. се сещам много симпатичен, симпатия, готин, чаровна усмивка, всичко. Италианците имат тази нещо. И плюс като се облекат стилно, елегантно. Не знаеш, ще слагаш вратовръзка, сака, елека, так. Това е друго нещо. Ние, това малко на нас ни липсва. Да, кажи ми за българина, кое напоследък. Като стил. Като стил, да, ние нямаме този, как да кажа, вися, дам ти пример, аз съм значи, благодарен на Италия, защото Италия на мен ми даде тази възможност, нали, да се обличам добре. Да, ти си наполовина италианец. Да, аз примерно във всички отбори, които съм бил, ние много сме държали на стила, на обличане. Нали, винаги, по няколко път сме имали мачове, които сме ходили с костюмите, имали сме мачове, които сме ходили с нашата си, така, как да кажа, с спортна екипировка. Но друга, като се обличаш с костюм. Грееш някакси. Грееш, човек. Супер. Готино. Хората, ти си обществена личност. Ти си футболист. Цяла Италия те гледа. Пример. Аз това казвам. Ние, българина, трябва да промени това нещо. Да, знам, че струва пари. Да, знам, че не всеки може да си го позволи. Факт, разбира. Аз това и другото, което е, нали, извинявам се на всички българи, че, нали, аз мога да говоря така, но една така, как да кажа, работна ръка, заплата в България е наистина, как да кажа, за съжаление, недостатъчна. И искам да се извиня и, нали, аз сега говоря за тук някакви неща, но вие мога да ми кажеш, Даря, ама ти знаеш как, нали, ние свързваме двата края. Затова искам да се извиня, нали, за това нещо, но... Аз честно ти кажа, смятам, че и хората с много възможности също малко пренебрегват. Също, да. Не, аз искам, защото ние в България имаме и много, или сме много богати, или сме много бедни. Ние нямаме така средна ръка на как да кажа, да кажем, средна класа. Но също казвам, че хората, които имат, нали, възможност, наистина българина трябва, смисъл, българина, това, което му липсва, е тази стилност, класата, нали, обличането. Виж, ти може да си облечен с, примерно, бюджетни неща, но да знаеш чисто да ги... спретнато. Точно, но да знаеш да ги, как се казва? Комбинираш, скоцкаш, да ги комбинираш. Да ги комбинираш, так, нали? Да. Ако ти не можеш да ги комбинираш, може да е най-ефтиното за примерно така. Точно така, аз това се занимавам в момента и даже... Но ти като го наместиш так, и примерно, знаеш ли колко път съм се обличал сега с не маркови неща. И всеки пита, какво е това? И аз на него не съм крил, не съм се срамувал какво нося. По проста причина, че аз знам от какво семейство съм, знам откъде съм тръгнал, знам какво съм имал и какво имам сега. И ти това не трябва да го забравяш. Защото има много пресни примери. От много беден, изведнъж много богати. Обратното. Forget. Забравяме за всичко.
Вярно. Забравяме за всичко. А нали знаеш, че Много бързо. живота е едно колело. Днеска си така, па надолу. Така че не трябва да забравяме. И много важно, че трябва да не забравяме стойността. Защото много лесно, не знаеш, горе стигаш. Ама да останеш? А да останеш? А да паднеш? Както казват италианци, унатимо. За миг. Так. Си долу. Така че трябва да цениме, да уважаваме И хубавото. и хубавото, и лошото. И лошото, да. Защото ви са, те са и топло и студено, не знаеш. Така е. Едното топлото е хубаво, нали, ако се обичаш се къпиш топла вода и примерно да пиеш чай, нали, говорите. Айде да дам пример, ако се къпиш с топла вода, обичаш да се къпиш вода. Ако нямаш топла вода, какво ще правиш? Трябва да се къпиш вода. Абсолютно. Нали, все пак нашето тяло не е свикнало това нещо. Аз съм свикнал, аз се къпа сутрин, вечер, обед, като се къпа студена вода. Нали, това го правя заради себе си, че така сега казва, че като се къпеш студена вода, помладяваш се. И така самите вътрешни органи, така пробуждаш ги, има някакви такива клетки, които, нали, като се къпеш студена вода, пък така те подмладявали. Самият ти се чувстваш по-добре. А става навик, в началото малко е по-стряскащо за организма, шокиращо. Шокиращо е малко, но свикваш. Аз не съм тествал това, ама съм чувал и даже такива методи. Има метода Винхов, се казва. Другото нещо, което вана се влиза. Както се казва, да, се поправя, влизам в студена вана. Другото, което е сутрин, като станеш да се къпиш, нали, хубаво е със студена вода, защото има така едни, как се казва, както казват, ако си искаш да гориш, така има едни мазнини, като си скъпиш студена вода, вътрешно... Сутрин това? Сутрин, да. Яко, не знаех. Виж сега, аз го препоръчвам, но не всеки може да го позволи да си го направи. Така че това, какво съм казал и съм го... дали е така, не е работи така, за тебе. това работи за себе си. Аз го пробвам за себе си, за мен е добре, за теб може да не е. Така че няма правила в този живот. Другото нещо, хора, няма правила, ако аз ям само пилешка пържола, не е правилно, че на тебе пилешката пържола ще ти е окей. Абсолютно. За мен е окей, за теб може да не е. Така че в този живот дам някакви примери такива банални, да кажем. В този живот няма правила. Така че какво е много важното? Да се уважаваме, да се цениме. И също за мен е много важно. Добре, Валери, кажи ми, моля те, какъв е твой ежедневен стил и подготвиш ли се така за вечер? Как правиш подготовката, като излизаш и въобще за през деня, стила ти? Виж, ще бъдем много обран от гледна точка на това, че според зависи. Нали, сега аз не искам да казвам. Да, имам си мой план график, нали, програма, ежедневно какво ще правя, какво няма да правя, какво ще се случва, какво няма да се случва. Според зависи сега. Ако имам някакви ангажименти, срещи, нали, с хора, мои си такива срещи, които трябва да се виждам с хора, примерно, или да кажем бизнес срещи, или трябва да се виждам с, как да кажа, с специални хора, за специални срещи, винаги се обличам така стилно, елегантно, класически, добре. А примерно... А за вечер? Ами за вечер също обичам да се обличам. Аз вече така промених стила ми на обличане. Обличам се по-елегантно, по-класически панталон, риза. Така много ми харесва. Слагам дори, как се казва, елек, сако. Някой като ме види казва, много, да, някой вика, за годините вика на момче, което така, нали, изглежда млад, симпатичен, готин. Вика нещо, викам хора, викам аз съм Валери Божинов. Аз искам да съм стилен, елегантен, прекрасен, феноменален. Ти си повече италянец, отколкото българин. Това ти казвам. Виса, по някой път дори се е случило да ходя да играя, примерно, с приятели. Събираме си, имаме си футболен отбор, играем, играем. И по някой път, нали, или се привличам в нас, нали, чисто спортно, или по екип, нали, който играем, или примерно като няма време, така, примерно, както сега съм тук при вас, после не отивам да играя
съм си взел раничката, съм сол. И примерно ще отида така и те ще ми кажат, вау, как така? Дори вчера бях на сина ми на матч, бях се облякал с един черен панталон, едно поло и бях сложил отгоре елек. И отивам на стадиона и те ми викат, вау! Нали, един вид, нали, идваш на матч, що така? Ти предаваш и предаваш на обществото и на хората. Това, което... Да, уважаваш себе си, уважаваш най-вече, трябва да видят, нали, в друга светлина. Сега аз мога да сложа Янцук също, но... Не. Това е начин на мислене, бъде. Начин на мислене, да. Аз искам да покажа на хората и сега не искам да вменявам, но искам да покажа на хората, че можем. Когато искаме, ние можем. Когато ние желаем нещо, ние можем. Това е също, като си поставиш за цел нещо. Поставям си за цел, искам да изглеждам, нали, защото аз вече не съм, нали, професионален футболист, вече не играя футбол на професионално ниво, но искам да изглеждам добре. Искам да в очите на хората да изглеждам не само добре по душа, нали, духовно, ами и на външно. Много е важно. Така че затова аз ви благодаря. Вие ми обличате така доста, да кажа, добре, хубаво, елегантно. Имате доста хубави визии, модели, прекрасни сте. Благодаря. Уникални сте. Така че... Аз исках да те попитам, понеже аз занимавам лично, имам си услуга, която е стилист, личен стайлинг, консултант и всъщност бих искал да попитам ти дали си ползва услуга на професионален стилист и дали... Какво мислиш? Ами аз, като идвам при вас в магазина, аз за първи път, сега запознах с тебе, сега гледам съм нали, от Инстаграма, от на Дезизо Мони, нали, съм те виждал, защото ви следвам. Да. И иначе Миро. Не знам, Миро го познава, нали? Знаете го. Миро Стефанов. Миро Стефанов, да. Той ми е така, нали, като съветник и да кажем, примерно по студия, някаква среща, нещо, звъна, идвам, той ми казва това, нали, заедно го, как се казва, го решаваме, го избираме, така че... Значи имаш? Ами, да кажем, да, нали, по-лесно ти е. Сега, нали, примерно, аз примерно теб ти казвам, днес ще съм в студио, знай си кой матч, или днес имам среща, какво мислиш? Аз ти дам насоката, ти ми казваш, това е така, това е добре, това не е добре. Окей. За мен е много важно, не случайно го казах и преди, че екипната работа е много важно нещо. Ти ще кажеш, аз ще кажа. И трябва да намериме, как се казва на италиански, via di mezzo. Трябва да намериме неправилно пътя ми да решиме, примерно, да вземем правилното решение, нали, един вид, кое е добре. И това. Ако двете неща са добре, трябва да намерим един сет, който да кажем е правилният и е топ или е добре за дадения случай. Значи обичаш да работиш и с професионалисти. Аз и по някакъв път сам си избирам неща. Аз не казвам, че всичко, което аз си избирам или което слагаме е топ или е перфектно, или сега има на хора, които не им харесва. Аз пак казвам, хора, аз не ви винявам. Но това е много субективно. Важно е си елегантен и спретнат. Аз искам, като го сложа на мен да ни изглежда добре. Сега има на хора, които може да не изглежда добре. Но това вече е въпрос на вкус. Така че някой може да каже ми харесва, друг може да ми харесва. Така че аз не искам да вменявам. Аз просто се обличам така, както ми харесва. Абсолютно. Аз също исках да ти кажа, че за мен е по-важно, понякога път дори съм бил овердрес, но знам това нещо, това искам да направя, защото ми харесва и много често нося костюми сега като тебе и искам така да ме запомнят хората. Просто. Ами, нали знаеш, има една поговорка, според ти са поговорка. Ти каза нещо правилно, искаш да те запомнят хората. Ами, ти, ако се обличаш ежедневно, така както, нали, в случая да те ти харесва, нали, да си стилен, елегантен, също да изглежда, да има класа в тебе, те хората ще запомнят така. Ежедневно, като се вменява, даваш, казваш, най-вече показваш да те виждат и изведнъж, ако ти се облечеш по един друг начин, те ще кажат, вау, ти ли си? Нали? Случай, какво може да се стане? Така че, те са много така, как се казва, комплексни нещата за мен, лично. Така че, виж сега,
Има на хора, които, примерно, нашия, моят стил и твоя стил може да не хареса на хората. Няма лошо. Съгласен съм. Няма лошо. Няма лошо. Уважение, респект към това нещо. Но аз казвам и мисля, че този начин на обличане е много достоен. Факт. Достоен, Много, защото много. ти трябва да си достоен, да си стилен, елегантен. И другото нещо, по някакъв път насеш респект. Разбираш? Така е. Така че и психологически играеш на останалия човек от среща. И го вкараш в шах. Аз не играя в шах, не разбирам много, ама нали знаеш, има там, какво беше? Шах, мат, такива, цемат и царицата, па коня, па това, нали, аз не разбирам от шах. Аз ти говоря някакви такива наизуст някакви неща, ама го фърляш от друга страна. Един вид изискванията към него вече са други. Примерно той ти казва шах, ти му правиш мат и там. Добре, какво мислиш за стила на българските футболисти? Ами аз, ако съм примерно един директор, един президент... Как виждаш обстановката през твоя примери? Ами, виж сега, то пак е относително, нали, относително, но ако съм примерно в случая, дам ти пример. Аз съм директор в даден клуб, сега не искам да казвам име или съм в националния отбор, ще искам футболисти в националния отбор, нали, ще задам, ако трябва, ще сложа, то не мога да ги задължава, защото няма как да ги задължиш на днешно време, но ще искам да, като идват примерно на стадиона на базата, да има етикет. Да има етикет и този етикет да сме го дали ние. В смисъл, знаеш, че примерно идваш на клуба, в случая за дадения мач, не ти говоря, през ежедневието, как се казва, ежедневието, аз не мога, няма как да го задължиш. Не можеш. Не може. Но когато, примерно, ако си примерно даден отбор и знам, че отиваме на лагер, или аз искам да имаш моя си етикет, примерно си так, да е комфортно, да го направим така, примерно. Аз идвам при вас в Дезизомон и се решавам, аз съм директор в ЕСИКО отбор или в национален отбор, може да направим съвместна работа, се договорим да направим и да обличаме национален отбор или дадения отбор, в който съм. Искам, нали, хем да е комфортно, хем да е силно, хем да е елегантно, но хем те да се чувстват комфортно в облеклото. Да не е, примерно, защото много случаи има нещо какво. Примерно, трябва да слагаш, примерно, класически обувки. Това, примерно, ние футболисти, трябва да го запомниш, да знаеш, че ние футболисти имаме много специфична така форма на крака, долу на стъпалото. Да, като цяло. И сега, ако ти ежедневно слагаш, нали, футболни обувки, спортни обувки, и самия крак ти е по-предразположен за това нещо. Самия крак иска да има комфорт. И ако сега ми дадеш тук една класическа обувка, и аз се сложа вътре, ти представи си, аз трябва да ходя на мач да пътувам или да ходя някъде. И ти, знаеш какво ще ми стане? Ще ми се подуе, ще ме заболи, ще ми стане сигурно, може да ми направи някоя пришка, нещо, разбираш. И затова много е важно също, не само облеклото, е много важно също обувката. Нали, да има комфортността. Аз затова казвам. Някой път имам в нас 4-5 такива чифта, еднакви обувки, те бяло, черен, различни. Те викат, ама защо? А викам, хора, такава ми е структурата на крака, че аз искам самата обувка да ми е комфортна. Аз не мога да ходя, примерно, знаеш какво? Това беше много отдавна. И отивам на сватба на един приятел, съжален в Партизан. Човек, аз съм се облякал елегантно, хубаво. И обувката. Леле. Като служих тази обувка, и аз съм на сватбата вътре, и като ме заболяха ме краката. И знаеш какво направих? Кажи. И събух се, бос. Сериозно? Сериозно? Събух се, бос, викам, отидох при младоженеца, при младоженката, викам, с цялото им уважение, респект, но ще ме извинете, събух се. Събух се изобщо, аз съм такъв човек, че народен човек, че... Ти си естествено от всяка... Извиних се на хората, че събух, но няма такива болки. И затова пак ти казвам, всичко е много относително, но бих искал да се облечен еднакво, да изглежда добре, защото ти по този начин ти представляваш България, ти представляваш националния отбор, ти представляваш примерно даден отбор. И тук те гледат много хора, гледате милиони хора, гледате... Нали, аз не ти говоря за анцуга, нали, те си имат облекло спортно, анцуг, нали, тишърт, фанелка, така, но ти говоря, че ние можем да ги променим, да ги накараме да се обличат
чисто елегантно, с костюми, с елек, риза, вратовръзка. Нали? И от другото много важно е за футболиста, спортиста много важно обувката да му бъде удобна. Тя не трябва да бъде класическа. Може да бъде спортна, но да бъдат еднакви. Винаги мога да намерим, как се казва, добро решение. Добро решение. Значи, много са комплектни, но аз бих искал да... А и друго сега. Друго ми е, когато по футболиста или дадения, как да кажа, аз не ти говоря за ежедневието, нали, извън, но когато примерно съм в клуба или трябва да ходя на лагер или такова, искам да изглежда така да са отлични, да, така трябва. Но това е мое мнение сега. Прав си. Добре. Какво мисли за всъщност? Кой е най-добре облечения футболист според те в България и в света? Просто отличи някой. Не, те са много. Примерно нищо. Един. В България... Може би някой твой приятел, който си играл с него. В България кой се облича добре? Берво. Барбата има така добър. В смисъл, така добре гледам го и той нали, сега покрай това, нали, че президент за футболен съюз. Елегантен, да, елегантен, не мога да си крие в душата. Добре. Елегантно, така добре се облича Барбатов. Световен. Много са, човек. Там са, те са много. Те са да кажеш един си. Италианци някой италианец. Вау. Много са. Кой е Пиро? Пиро, и то се облича добре. Златан Ибраимович също се облича добре. Ибра. Ибра е супер. Какво ти кажа? Има то Маркизио. Да, това е интересно. Маркизио. Клаудио Маркизио. Влезте му профил да видиш. Той също така много, така как да кажа, пробва различни, обаче му се получават. Да. Много добре. Влезна, виж профил, аз съм ги такова, ще ги покажем. Да видиш. Маркизо много добре ми харесва. Ибрата също. Барбатов така, нали, има хубав стил, така на обличен, елегантен, нали, се е покрай това, нали, футболен съюз. Ти говоря като не ти говоря ежедневно, това си говоря като се облича, така има с костюма, да, хубаво. Виж сега, няма как. Сега не мога да си да кандидатираш за президент и да сложиш примерно... Те са много сериозни фигури. Да, сериозни фигури, трябва да гледаш добре, да си... Не казвам, че това играе някаква роля, нали, от една точка, но трябва да сме за пример, нали, все пак. И сега, относително е. Също ми харесва и новия президент Георги Иванов, също сега беше много стилен, сега гледам го, че се облича много стилно, нали, винаги сако, риза. Да, той между другото много елегантен. Много елегантен, да. Той никога не съм го видял така да е небрежен. Винаги, значи Георги Иванов, откато ми беше директор в Левски и треньор, винаги, когато идваше на стадиона, винаги беше облечен с панталон, риза, сако и също. Определено, да. Но нормално сега тази роля на президента, тя го задължава да бъде така и така трябва да бъде. Така че това са хубави неща и добре, хубаво, харесва ми. Хубаво. Виж сега, много е важно човек да се грижи за себе си. Така че много сме. Също и аз мога да кажа за себе си, че аз също така се грижа за себе си, обличам се добре и... Това ще да кажа. Че със сигурност и ти си... не съм нарцис, най-лесно беше да кажа, аз съм най-такова. Чак толкова суетен, но пък да. ти лечи, че си имаш отношение, което това е важно. Което е много важно, да. И за хората. Но винаги може да се подобрява, не? Винаги можеш. Позволяваш ли на дамата до тебе да избира дрехите или начина, по който се обличаш и съчетавате ли се заедно? Разбира се, няма как. Това е много важно. Когато човека до тебе, нали, е много важно също да имате синхрон. Както имате синхрон в отношенията, така и трябва да имате синхрон и стилово, да, разбира се. Няма как. Те неща върват взаимно. Няма как. Това са хубави неща. Така че... Very good. Molto bene. Какво мисли за бранда Мони Милано и има ли според те конкурент в България той? Виж сега, аз мисля, че вие сте, нали, един от, мога да кажа така, най-класния, най-стилния, елегантния бранд. Аз повече от една година
така мога да кажа, не една година, по-малко, имам така допре до вас отношение. Показвате ми уважение и респект. Показвате ми, че имате много стилни, много класни, елегантни, така мога да кажа визии и продукти, които може да подбираш и да избираш. Това ми харесва. Материалът е уникален, качеството уникално, феноменално. Ти сам си го усетил и като комфорт? Комфорт е много важно нещо. Хората, които стоят и работят задкулисно в Дезизо Мони, Мони Милано, са прекрасни хора. Спрямо мен винаги са показвали отношение, уважение и винаги, когато са имали нужда, винаги са се озовавали, което е много важно нещо. И затова съм благодарен и ви благодаря за това нещо. Казвам вие, защото ти си част от екипа. Благодаря ти. Али? Благодаря ти, Валери. Не случайно аз днес съм тук при вас. Не случайно аз днес съм тук и правиме този подкаст и говориме. Защото когато получаваш уважение, трябва да връщаш с уважение. Аз съм сигурен, че вашия бранд, нали, Мони Милано е един от... всеки един от нас има свои си виждания за, как се казва, за облеклото и за бранда и за марката. Аз винаги съм казал, че много е важно отношението и екипната работа съвместно да имате така съвместни така отношения, да имате уважение, респект и най-вече да се уважавате. Както го казах и преди малко на тебе, знаеш, ти като един, как да кажа, човек, който си разбира от работата, да не само да го продадеш, а наистина да му покажеш, че наистина, например, толкова иска това, ти да му кажеш, аз мисля, че нещо друго или трето или четвърто ти стои по-добре от това. Не само, примерно, че това струва, като гледат по 50 човека, смятай ги. И като питат, откъде е това, аз казвам от тук. Откъде е тук? И почваш. Ети визитка или примерно това ви е вашия, как се казвам, сайт, Инстаграм. Всичко е стратегия. Стратегия, да е отношение към хората. Разбира се, много ясно. Аз си дам някакви такива примери, където аз не казвам, че моите примери са правилни. Но, виж, има стратегия всичко това, което казвам, не? Така е. Валери, много ти благодаря за гостуването ти. За мен беше изключително. За мен беше чест и удоволствие. Благодаря за поканата. Благодаря на екипа зад кулиси. Благодаря на Мони Милано. И до нови срещи. Се надявам ти в тази нова, така как да кажа, роля, професия, амплуа, както вече го обича да го наричат амплуа. Ти пожелавам успех и дай Боже да се развиваш. Благодаря ти, Валери. Наистина много чест и почитания към теб. За мен също. Супер си. До скоро. Довиждане. Довиждане и до среща.